Здравейте, пичове, аз съм Александър БГ03 и тук с мене няма никой, който иска да я с мене да ми пише долу в коментарите. Ще отида на лъса. Ова. Мене нямам. Къде мога да се намеря количка? Искам да ви покажа какво става с моя хак. Да видите какъв е. Какъв е бърз. Мога да се бъга като някакви луда. Риба. Що се бъга така? Тук има коли. Стоп. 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 То. Ако не мога да взема кола, ще я взема по друг начин. Не мога да взема колата или? Те ли си викате? Що съм взела? Ето дрифтата, ето купета. Ето дрифт. Поле си за клиповете. Един съм го сбъркал. Играл съм Мегаларс, пък съм написал Бедорас. Бе да искам. Да. Вижте. Нямаме тук аутокомандата. Ето сега. Да ще го правя. Ето да. Не е изминало миналото време от използване на командата. Майките заради вас умрях. Майко. Към. Бизнес. Enter. Какво се взема? Бай. Зала, цветя, бухалка. Бастион, лопата. Лека за... Щека. Цигара, бостоба за бензинож. Стик за конф. Парашют, меч, радио. Маден. Взема един меч. И... като съберем тези 15-20 хиляди, ще си купа един на радио. Слушам музика. И го добавя. Ето и като стане сега. Видно мог съм. Бах си дрифт. Ауто. Фикс.
коса е яка. Видите каква е. Не е изминало дългото време от последното използване на команда. Да. Видите. Пуф! Вижте какво става, когато ползвате хак. Вижте. Так. И паднах на гуми. Не точно на гуми, ай. Атака. Готово. Но днес в малко да направя още един клип. Този път на Майнкрафт. Бях направил один на един, го качих. То сме втория. Видите. В водата. Колата ще гръмне, ето. Колата гръмна. В пустината сме. Няма храна, няма вода. Аз падна. My world. Base. Е така му. Е така има някой. What? Не мога да кажа лодки. Не мога да кажеш това первоначално става. Така. Отиваме на някъде. Маленко удара колата та. Готово правих се колата. Умрах. Забях на малко.